Светената луна, за да бъдете кръстен, това е на 12 юли вече, е донесена от един безумен, го наричам с удоволствие, български пилот, който лети от река Йордан и се връща и е донася за кръщението. Нашият Варненско-Преславски владика, дядо Симеон, извършва спешно действие. Легендарният патриарх на българската войска, Данаил Николай, е ваш кръст. Ами това достатъчно да е, за да се живее като Симеоновка, както казвате. Може би. Ето, благодаря. Както съм бил съвсем малък, да е било така прикъстатично. И вярно, като Симеон чума, от 6 годишна възраст нататък, това вече е прикъсна. Но ще отворя на скоро, защото винаги анекдотите са любопитни. Връзка с генерал Николаев, действително беше моят кръстник и допълна много добре, може да прости. Като премиер, бихме в Пловдив, в случай, че е 22 септември, и на заявка споменават героите и стигат до мистичивака да поручи нещо подобно, да не има Николай. Аз стоих до президента Първанов и му почушнах така, като си президент. Искали да знаете колко ви е стар премиера. Той така в мен остана малко чуден въпроса. Викам, Данаил Николаев, пише моя кръстник. Той ме погледа и казва, не думайте, защото се стори вече толкова далеч. Много забравя, да. Нека да дадем думата сега на известния, много известния български актьор и наш приятел Любен Чуталов, който да прочете нещо. Плуване нахално от моя страна да чета неща, писани от един човек, който в 1973 година с баща ми поправихме един стар свич, защото се пусна слух, че неговият чисто ще дойде на изложението в Пловдив на ловното изложение, с надеждата да отидем да го видим. Но, увидим, това не става. Но ще ми позволите, ваше мисъл и вие, просто да прочета част от тази великолепна книга. Роден съм на 16 юни 1937 година, през която баща ми се опитал да възстанови Конституцията. При съобщението на моето раждане страната ликува. Народният ентузиазъм надминава всичко това, което семейството е можело да си представи. Баща ми усеща, че това няма да трае дълго. Монархът изисква от народа си невъзможното, а от мен моят народ изисква невъзможното, отбелязал той с известно мълчение. Не отказал да се подаде и използвал празенствата, за да остане при своите и най-вече при майка. Сестра ми е 4 години по-голяма от мен и за раждането й кралица Елена Италианска предприела пътуване до София. За мен на това Мария Елизия си спомня много добре вика, в който съобщили за моето раждане. Яхме на полето си, тя била очарована, че си има братче, тъй като се чувствала доста самотна. Появил съм се 7 години след сватбата на родителите ми. Бъдещето на династията било под въпрос. Започнали да се разнасят гърмежи от оледията на батарея, разположена в подножието на Витоша. Множеството стояло на очевидно до 21-я изстрел. Броя на салютите, обявяващи раждането на момиче. Офицерът умело направил пауза от няколко секунди, после е продължил до 101-я, с което се известявало раждането на престолонаследника.